Evet, diş. Hop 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 hop. Да, ако мога преплескаме те тук да падне. Пане! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Skywars. Една мини игра, която не сме играли от доста време, тъй като... Ако забелязате, напоследък имаше доста интересни мини игри в Hypixel, които играхме и които между другото може да видите клип за всяка една от тях. Но нека не забравяме нашия добър Skywars и Ops. Тук имаме кутии. Знаете ли какво става, когато имаме кутии? Тойнк! И отваряме кутии. И нека ми какво ще ни се падне от тази кутия. Тук някакви работи гърмят, трещят и ни се паднат две мистери дъст. И Common Jungle... Common Jungle Utslap Housing. Моля. Какви работи ми се падат, нямам идея какви са тия блокове между другото. Това блокове ли са изобщо? Нямам идея. Но! Ми се паднаха и кактуси и... 29, 5 items. Между другото, ако някой от вас знае за какво се използва те 5 айтами, нека каже долу в коментарите, защото имам стотици такива 5 айтами, за които нямам никаква идея как се използват. Но сега, нека да се впуснем... О, всъщност, знаете ли какво? Нека да завъртим колелото на къци. Тойнк! И да видим какво ще ни се падне ето тук. Искам диамантената каска. Добре, и това става. О, какво е това? Май го нямам. А, не имам го. 26 койна медаля. О, скам аз! Добре, да видим какво друго ще ни се падне от ето тук. От второто въртене на колелото на къци. Оп, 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 искам нещо хубаво, искам нещо хубаво. О, о, фишерман! Не! Твоята кожа! Между другото, мразя като ми се паднат такива турбички с монетки, с стотинки и какво ли още не. Но сега, нека да влезем в Skywars. Ранкт! Окей, дами и господа, вече сме в игра и между другото този път искам да изпробвам нещо ново. Искам да изпробвам играта с шейдери. Искам да играя ранг с шейдери, колкото е глупава идея да е това всъщност. Не знам дали е глупава идея, но ще видим дали е глупава идея, когато бъдем препити. Но аз надявам да няма прибиване. Между другото това много яко изглежда така с тези шейдери. Окей, сега време е за действие. Да видим всички скамазни работи. Ето тук имаме златна ябълка, чудесно, диамантен меч. Какво повече му трябва на един човек? И между другото усещам как мишката ми е на съвсем различен сетинг от това, на което играя по принцип. И това ще създаде малко трудности. О, всъщност, имам скамазни неща. Чудя се дали е разумно да ги използвам. Нека всъщност ги използваме. Ще насплашим ето всички тези паушени и ще си енчантнем мечовицата. Бум, шарпнес единичка. Защото тя е изключително важна. Оп, тук имаме скамази, които се бият. О, ела тук ще те удари моя така замаглен меч. Ти, скамаз долен, ще умреш. О, о, ти да видиш. Ох, майко мил. Работи горят, плъмтят. Изобщо лудница, пълна лудница става тук. Лен, майко. Ти ще умреш. Хърга за теб. Оп, вече имаме една прибита батка. И друга, която ще... се кане да не стреля с нещо, май. Леле, мале, аз не взех нищо от тези чаркове, ле. Какво става тука, бе? Опа. Така, нека скамаза е на ниво и имам още една каска. Естествено и нещо си прибера, оп. Не съм на най-доброто място да прибирам чарковици в момента, но останахме колко? Аз и още двама човека. Добре, нека им покажем кой е шефа. Ей, ти, скамаз, ла ти покажи кой е шефа. Оу, шит, той между другото но се бие. Не знам какви хакове имаш, обаче много ми харесват и аз към като твоите хакове. Обаче лошото е, че сега умря. И от това усещам как ще е моята първа най-добра скамазна игра. Опс, опс, опс. Ще бием ли? Ще бием ли? Между другото ме сериозно могат да ме преплескат тази игра, така че ще се опитаме да не бъдем преплескане. Колкото и трудно да е това, ще направим и така всъщност. Опс, опс. Даже не може да ме видиш, толкова съм бърз. Сега ако успея да се енчантна още нещо, оп, нека го направим, имам това. Штойнк! И ето това, оп, оп. Скамаз, скамаз! Това беше много глупава идея. Това беше изключително глупава идея. Не трябваше да правя това. Защо си помислих, че това може да ми се размине? В смисъл, няма как да енчантваш нещо на 20 метра от противника си. Това е супер дупер мега чизи. Знаете ли кое друго ще бъде чизи? Следващата ни игра.
Окей, време е за още една игра, така че нека да си вземем всичко ето тук от... Този път ми се падат хубави неща. Между другото, като направя ето така, сплаща всички XP бутилки, няма да е никак зле да получим ето този скамазен, прекрасен шарт на с едно меч. Да си приготвим полшана и всичко необходимо. И сега сме готови да завладеем средата. По принцип, знам, че ето тук наоколо има че хубави честове, май са ето тук горе. Забравял съм този мапка цяло, не помня кой къде беше. О, видяхте те скамаз такъв, опа, някой е чупил чест. Някой е грифил тежко тук. Но видях този приятел се върти тук някъде отстрани. О, бийте се, бийте се, няма проблем. Бийте се, о, точно така, побийте се малко. И аз сега, знаете ли какво ще направя? Ще дойде тук за ето този приятел и ще го скамазя едно хубаво. Окей, ти се редженвай колкото си искаш, но... Моля. Сериозно, не мога да го стигна. Бай, бай! Е, сега отлиташ на някъде. Добре, той е мой, той е мой. Оп, и двамата. Той го убил в въздуха, как стана това, вау! Това беше MVP момент, между другото. Има спечели първия килър място, специално нещо. Но аз съм победител в играта, което е важно. Защото ето тук се зафърме страхотен скамаз. Той между другото не беше от предната игра. Не знам. Скина ми е познат. Беше такъв бял човек. Не че съм расист, но да, беше бял човек и в предната игра. И тук отново имаме скамазни enchanting работи, които естествено ще използваме, защото sharpness меча е нещо велико. О, имаме и други интересни работи. Между другото, това е голям късмет да ми се падат някакво такива enchanting работи. Два пъти подред. И ми трябват сопички, между другото. Имаме ли сопички? Сопички, прочици! Ето ги. Чудесно, оп! Сериозно, аз имах да скиф инвентара си. Да, понякога съм толкова бърз, че дори не мисля. Божинката. Сега, когато имам такива хубави скамазни енчантнати работи, ми трябват само още няколко бутилки и ще направим един... Добре! Може и това да ми послужи за нещо. Казвам за нещо, защото не знам за какво ще ми послужи. Ох, майко ми! Ей! Ей ти, скамаз! Ще падеш! Падай! Ой, ой, ой! Ето така случват нещата в... Ой, майко ми! Бях преплескан отново на второ място. Добре, това не е твърде чизи. Трябва ми първо място. Окей, отново сме в игра. Този мап, на който неведнъж сме правили големи излагации, но сега... Съм готов да засрамя най-добрите... PvP-ристи в този сервер, като не взема никакви хубави раути. Добре, това започна добре. Или не точно. Но не знам защо в него се пада enchanting table и такива раути. Това е много чиз, между другото. И knockback меч. Добре, премалко knockback меча ви спечели един кил. Така че сега ще повторим. Ще се сникнем ето тук. И знаете ли какво ще стане сега? Ти летиш! Ти летиш! Оп, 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 оп! Дой, ако мога преплескам от ето тук да падне. Падай, бе! Добре, то излетя. Тежко, тежко, тежко излетя. Сега. Къде ти остава приятелчето, ей? О, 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 о. Той е хакерист, той не ми харесва изобщо. Махи се отка. Майко мил. Той ме преби отново. Отново имаме бутилки, отново имаме enchanting раути и сме време за скамаз. И е време за скамаз, пълен скамаз и то. И всъщност... Нямам билдинг блокове, сериозно ли? Тук долу трябваше да има още един чест, нали? Да. Ето го и този чест. Тук вече си имам билдинг, достатъчно билдинг блокове и сега нека стигна самата среда. Тоинк! И... Оооо... Никой не е лутнал средата, моля. О, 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 о. Това не ми хареса. Това не ми хареса изобщо. Това нещо, което видях. Но знаете ли какво? It's time for scam us.
Добре, другите двама не ги виждам, всъщност един е много наблизо и сега сме готови да направим Аллах Акбар. Трябва ми и запалка, нали? Елате тука, пиленца при батко. Бум! А той между другото май му взех демейдж. Май му взех сърца, хелт, работи. Ох, майко мил, то много се бие между другото. Ох, мале, леле, леле, леле. Добре, дай да преклецаме. Хакера трябваше да си да мине между другото. За малко да се обединим и да го преплескаме, обаче не. Той е твърде хакваш за тези всичките неща. И той победи. Хакера победи. И между другото не знам какво случва тук, обаче постоянно правите и тупци, и тупци, и тупци, и тупци, и тупци. О, между другото, това което мога да видя от тези тук е този прекрасен мап с кактусите и... Добре, не са точно кактуси, обаче някакви реалити там, наподобяващи кактуси. И това е много скамазен мап. И знаете ли какво сетих тук що? Сетих се, че това нещо се играеше най-добре на 1.8, а сега съм малко така на по-нова версия, на доста по-нова версия, а именно 1.11. Даже точка 2. Където имаме скамазно PvP, нещата не са точно как трябваше да бъдат, но за следващия път ще играем на 1.8. Окей, сега, нека се добереме ето тук до средата и да кажем хело на ето тези скамази. Добре, ти си заминаш. Ти ще бъдеш пребито, каквото и да си ти. Май беше женско. Окей, сега, какво друго мога да си направя? Нека да издеме една ябълка, да изчакаме тя да се помлатят и да се включим директно в битката. Оп, оп, някой ще ходи на разходка в лавата. Ела, се разходиш тук в лавата, приятел. Опс, ау! Не искам аз да се разхождам в лавата, там е много топо. Окей, първо място. Първо място. Аз съм най-добрия на тази видеоигра, между другото. Най-добрия на видеоиграта. Уху! Тук ще, между другото, събраха още 10 души, така че нека да завъртим колелото на къци. И този път да се надявам да не се падне нещо ново и полезно, което ще ни помогне. Ендер Мастер и Пърк. Нещо, което мисля, че имам отново време. Това, между другото, това никога не ми дава хубави работи. По-точно ми е дал хубавите работи и вече не иска да ми дава нищо хубаво. Дай ми само монетки, малки турбички с тинки и работи. Това ще бъде всичко за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, преплескайте лайк бутона. Опс. Опс. Не знам какво отворих, но преплескайте лайк бутона. Също така не забравяйте да натиснете има една камбанка точно отстрани на subscribe бутона. По този начин получавате най-новите ми видеа веднага, когато те са публикувани. Получавате си нотификейшени, там всички работи, всички скамази. И за вас ще се видим следващия път. Чао!